Здравейте хора, аз съм Андрю, днес ще снимаме влог с Ити. Така, този влог ще бъде завършването ни, като накрая ще броим, ще правим някакви яки неща. И накрая и може ли да монтираме видеото и да почнем да стреляме с прашки? Да, като цяло ще ви покажа каква лудница в момента е в стаята ми, защото преди малко почна партито, а ние вече изядохме всичко. Както... Да. Направо коренчето ми беше супер. И така. И ми паузираме или приключваме. И след малко, за вас след една стотна, връщаме се и ще ви покажем какво става в стаята. Да. Така хора, в момента снимаме влога и всички момчета се влачат по нас. Включвам Редик. Виждаш ли се? Редик. Ейкос. Жорко. Не знам. Просто вече не знам какво показвам. Дори влога ще бъде сигурно хипер малък. След малко ще танцуваме, предполагам, ще слушаме музика, ще правим отново парти. Само че без плана. Да, изядохме всичко, няма сега какво да правим. Не мисля, че си измисляха някаква игра. Ние седим, скачаем. И да, ето ви Ици. Чакахте влог, ето ви влог. Даже с Ици и с Реди. Между другото, отидете му в канала, казва се Реди and Ици. Вече нямам. Как нямам? Хранаха ми телефона, не помниш. О, верно. Не да, като цяло. Да, така хора, това сте направили. Да, както виждате, правихме едно предизвикателство и тук кухонките са направо и ходим навсякъде благодарение на Редик, който в момента не знам къде. Но все пак да. Вижте, изпили сме всичко, изяли сме всичко. Между другото, този чип се съсипам до краен предел. Това са кракърси, това всъщност от тези останала. Там има... Какво беше, бе? Раяна, пуканки и... Даже не знам дали има и сок. Промисля, че пукам дали имам позволен да показва и при тях какво става. Съжалявам, че може да не ни чуете силно, ама много пристъп. Да, стара да говоря на микрофона. Ако не позволят на момичетата и техния, ще ви покажем, защото все пак това е момчешкото, момчешкия отдел. И така, това е прашката, за която говорихме. Да. Да, яка е. С три ластичка, три ластички, комисон с готина. Това е кислината. Така хора, това е надяждане, кой ще изяде толкова пуканки за определено време. Който ги изяде най-бързо, явно ще бъде победител и той ще стреля първи с прашката. И трябва да ги ядеме без ръце. Така хора, той продължава, той е неспираем. Той е пръстенце от тази класа. Той вече еде тия пуканки една минута. Надявам се да успее. Така, мисля, че пръстенце се наяде. О, не, той продължава да яде. Какво да върви някакво нещо? Чакайте. Пръстенцето не спира. Май спира. Дай ма.
Дай, мама! Дай, че няма ти дам млеко после. Ритвам от 1 до 10. Дам 9. Ако искаш... Ако искаш, спираш и... Така, хора, наблюдавате втори рунд от тяйнето на Пуханки. В момента е ред на Ичи. Той има 2 минути и 6 секунди, за да изяде поне малко повече от мен. Така че сега ще видим какво ще направи. Виждате, няма да се откаже. Както на мен ми викаше пресенце. Доста мощно е, да е честно казано. Така, побутва се малко с плика. Разбира се, нямаме право с ръце при зажигателството. Дали ще успее? Събира си ги на едно място. Има право. Така, яде, яде. Около една минута имаш. Няма да го напрягаме все пак. Добре, за това върви много по-добре от мен. Как убира плика. Много по-ясно прасе. То на мен нещо ми се ядяха пукнати, да, ама. Шест, пет, четири, три, две, едно. Ами така, хора, мислят, че честно и почтен, ничи ме победи. Виждате колко пукнати останаха, мисля, че трябва да виждате. Така. И да, за 2 минути и 6 секунди той жаде повече от мен. Еми, просто мога да кажа good game. GG. Добра игра. Браво. Честито. Ми вибрира. И така. До следващия път. Чао.